По 100 лева ще получат най-вероятно за Великден пенсионерите, които са с най-ниски доходи. Пенсии вече е решено в бюджетната комисия на Народното събрание. В този момент депутатите обсъждат това и в пленарната зала. В същото време се говори за проблеми с парите в резерва за мазнинката. Възможно ли е, въпреки предстоящите избори, да се води нормална финансова политика? Мои гости са Христина Христова и Красен Станчев. Здравейте! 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 Благодаря за поканата. Сега като че ли ще излезе, че едните дават 100 лева, пък другите не дават 100 лева за пенсионерите. Започна ли предизборното надцакване? Вие много добре го казахте в анонса. Възможно ли е да се води разумна финансова политика преди избори? Невъзможно ли е, задължително е да се води разумна финансова политика? И тъй като споменахте, че сега се води дебата, този дебат е много стар. Но естествено, че е голям дебат. Той е филм, сме го гледали. Казвате всеки път по празник. Мисля, че 2003 година дадохме първите добавки. Мисля, че бяха така наречени добавки, нали, коледни. Мисля, че бяха 25 лева. Но 20 години дебата го водим неправилно. И то е едно и също. Ако е 520 лева границата, какво правим с тези, които им изкарват 520 и едно, да речем, лева? Да, направо да му писне човек наистина. Обаче пак сме на тая. Да. Сега това, че държавата прави един жест към хората в пенсионна възраст, това мисля, че не е лошо и други държави го правят в Европейския съюз. Проблема е, че се свързва с пенсионната система и се казва даваме добавка към пенсиите на пенсионерите. И аз, например, бих попитала, а към хората от третата възраст, които нямат пенсия? Има такива, имаше един голям период на безработица, на сива икономика. Хората нямаха осигуровки и нямат стаж и нямат пенсия сега. Дори нямат критерии за социална. На тях защо не даваме, ако са под този доход на линията на бедност, който за 2024 е 526 лева? Добре, господин Станчев, как ви изглежда? Предизборно на очакване ли? Смисъл, да, разумна финансова политика. Не държавата ги дава, тя държавата ги взима от някой и след това ги дава. Разпределя, да, това е много важно. И това, което е важно във всичките тези опити, нали, за, така да се каже, се харесаш на публиката, на най-голямата част от избирателите, защото пенсионерите са повече, отколкото подрастващото поколение. 2 милиона, да. 2 милиона и 40 хиляди, да. Да. И се взима на тези, които са по-млади, и се дава на тези, които са на моя възраст. Така че, но това не е ново. И какъв е риска от това да опиташ да се харесаш? Моля? Какъв е риска от това да опиташ да се харесаш на тази най-голяма част? Въпросът е, че колкото по-безконтролен е този процес, толкова повече се засилва желанието да даваш, като вземеш от някой друг. И това, ние сме свидетели на това. Последните, значи, най-силно е. Обикновено в предизборни години имаме раздаване на средства от парите на данъкоплатците. А последните 3-4 години? Но последните 3-4 години това се засили. И очакването на нови избори, вероятно, ще дава още повече. Сега обсъждат няколко опции в този момент депутатите. Едната е 100 лева на хората, които са на пенсионерите, които са с най-ниски доходи, 521 лева. 526. 526 е линията на бедност. Да. Така, другата опция е да има по 100 лева за тях, пък по 50 лева за всички останали. Трета опция е в крайна сметка да няма никакви великденски надбавки. Кое е от трите? Кое ще бъде гласуване ли? То може би е ясно кое ще бъде гласуване, но кое е разумно според вас? Ще бъде гласуване най-щедрото. В крайна сметка, тази годишния бюджет на НОИ няма да пострада кой знае колко от всичките тези добавки. И то в предишни години не е страдал. Въпросът е в стабилността на цялата система и стимулите на хората да работят и да се грижат за самите себе си тогава, когато вече не работят. А какво им казваме на хората така? Ами, в общи линии в момента нищо не се казва. Това, което се казва в момента, така или иначе, ние ви обичаме, елате да гласувате. И да се вземат парите от бюджета на Държавното обществено осигуряване, както каза господин Станчев, от бюджета на НОИ, нека така. 54 милиона, да ли? Кажем, така, това е да, 54 милиона струва това. Да, навярно, даже съобщиха от НОИ, че имат превишение на приходите, имат допълнителни приходи. Но на фона на 10 милиарда дефицит за 2024 година за пенсии.
Дали това трябва да... Дали този е бюджета, който трябва да е източника, който в крайна сметка, разбира се, опира в централния бюджет. А вие ако бяхте депутат сега в Народното събрание, как щяхте да гласувате? Аз мисля, че за първ път... И ви предстоят избори. При всички случаи това е политическо решение. Така както го правим в България, винаги е политическо решение дали предстоят избори или не. Но ето сега видя се, защото предстоят избори и вече усетихме наддаването на сумите, когато говорим за проблеми с финансите, проблеми в целия Европейски съюз, икономическа криза, която след пандемията много отрасли не можаха да се възстановят. Мисълта ми е, щяхте ли да подходите по-балансирано, да не са 100 лева, примерно да са 50, или наистина нищо, но да се обясни на възрастните хора, че през юни месец ще получат индексацията по... И това прословото вече швейцарско правило. Като казвате и за индексацията, ако мога веднага да кажа, някои политици дори се изказаха и казаха, ето ние предлагаме по-трайно решение да увеличим от юли месец. Но това не го предлагате вие. Това съществува от 20 години в Кодекса за социално осигуряване да се актуализират пенсиите всяка година от 1 юли, като се покрие 50% от ръста на средния осигурителен доход и 50% от инфлацията. И за 24-та това се получава. Това няма нищо общо с тези добавки, които пак по неправилен начин се казват, че трябва да се вземат. Положителното е, че има доходна линия, доходен критерий до линията на бедност. Макар, че много хора казват, ма видите ли, не е справедливо, защо се не на всички пенсионери. Ами, едва ли човека с 3000 лева пенсия има съществена нужда от тези, от това, от тази социална. Но този с 520, да, той има. Сега, винаги в социалната политика има едно, което се нарича синдром на границата. Защото ще кажат хората, да, но тия с 527 лева, те по-богати ли са? Ами ще увеличим до 527, но то ще продължим нататък да го казваме. Също така, че когато се дават публични средства, винаги има една граница, до която се казват, ето, за тези ще бъде. И Стан, че вие бяхте депутат, как щяхте да действате? В общи линии проблема е в това, че баницата е малка, така да се каже. Тоест, икономиката расте относително бавно и много бавно се изравняват доходите ни с сравними на България страни. Макар, нали, историята ни от 2004 година до сега показва най-висок ръст в Европейския съюз на възнагражденията. Да, ето преди малко имах събеседници, свързани с жилищните имоти и кредитирането. Всъщност, този пазар, знаете, че расте непрекъснато, защото и доходите на хората се увеличават. Но онова, което е странно в цялата икономика на последните няколко години, е, че в общи линии доходите и съответно разни други форми на възнаграждения растат много по-бързо, отколкото расте самата икономика. Това се случва поради много причини, но няма основния фактор, който води до увеличаване на доходите, и то е инвестициите. Инвестициите в България са доста по-малко, отколкото в сравними страни, като дял от брутния вътрешен продукт. Едно е да имате, да речем, както е 2007 година, 33-34% ръст на инвестициите, друго е да имате 3% ръст на инвестициите. Госпожа Христова така направи. Благодаря ви за 2007 година, нали? Въпреки, че... България тогава е на първо място в света по привличане на чуждестранни инвестиции. Има предвид, тогава бяхте в активната политика. И бяха, нали, много големи обемите на инвестиции. Действително, аз бих искала да добавя и по тази линия, макар и изпреварващо на развитието на икономиката, нараства един много важен показател за икономистите, и финансистите, бих казала, покупателната способност. Защото ето напоследък имахме и едни данни от Евростат излязоха, нали, че най-висок ръст, например, на местните продукти в България се отбелязва в последната година, за която има статистика. Аз погледнах статистиката какво дава последно за покупателната способност, българската национална статистика, което е важен показател, защото не само казва колко нарастват парите, но какво можем да си купим с тези пари, т.е. евентуално да си подобрим качеството на живота. И ето, например, точно за месото, за свинското месо, 2013 година с средния паричен доход на едно лице, което сме имали,
е можело да си купим 608 кг месо. 2013, преди така, 10 години. А сега? 2022, това са последните данни, за 2023, знаете, още са прогнозни. 1001 кг вече можем да си купим от птици месо, 986 кг 2013, 2022, 1326. Нараства и покупателната способност, но аз мисля, че голямата грижа в дългосрочен план на България, това, което беше казано, грижата за създаване на условия за инвестиции. Това ще повиши трайно доходите на хората. Казахте преди малко за доходите, които не растат така, както според желанията. В България те растат, реалните доходи растат много, много добре и то така е от, както казах, от 2004 година. От 2000 година, откак се изчислява богатството, богатството това е всички активи, всички спестявания и така нататък, движимо и недвижимо имущество и така нататък, разделено на броя на възрастните хора в дадена страна. И богатството в България е нараснало 11 пъти по данни на Credit Suisse, което е доста съществен фактор в ръста на доходите. Най-силно, разбира се, е 2004, 2006, 2007, 2008 година. Когато бяха обаче съвсем други условията и в международен план. Първо, тогава страната привлича инвестиции, не на последно място, защото има стабилност на управлението, добра перспектива поради членство в НАТО и добра перспектива поради членство в Европейския съюз. Плюс това имаме доста добро увеличаване на разполагаемия доход, който е от 2000-та година до 2007, особено така наречения равен данък. И при равния данък е това, което е хубаво за българската... 10% които започнах, имате преди плоския данък, да, нали което, така? Да, което е хубаво при този равен данък, както работи системата в България, е, че няма прагове. Тоест няма това, което имате при 527. Но сега пак се заговори за връщане на прогресивната скала. Ако се не въведе необлагаем минимум, загубата в бюджета вероятно ще бъде между 2 милиарда и 2 милиарда и 400, защото на тази граница ще попаднат много хора. Да. И тогава, когато попаднат на тази граница на минималната работна заплата, примерно, ако се вземе като необлагаем минимум, то тогава хората просто ще няма да си отчитат доходите. Всички ще станат на минимална работна заплата. Много е вероятно да не си отчитат доходите. Да. Те сметки са правени и 13-та година. Тогава имаше такава идея на Пламен Орешарски. След това няколко пъти се появява от БСП подобна идея. Но това е проблем на всички подобни прагове. Добре. Тоест, те позволяват да правите арбитраж. Тоест, дали да се включите или да не се включите в... групата над или под прага. Или друга група. Добре, благодаря ви за този разговор. Да видим сега в Народното събрание какво се случва и докъде са стигнали, след което продължаваме.